И здравейте, пичове, това е епизод 3. Опитвам да дигам Шели на 35 ранг. От миналия път не можах пак да си дигна купите, защото е наистина много тегло. В смисъл, наистина е много тегло. Падат ми се някакви... Ето, например, тая е 28 000 купи. 35 000 купи, 27, къде съм губил, дай да видим. Например, 28, някакви е такива, ама съм срещал някакви по 40, 50, 60к, срещал съм и 67к, и 70к съм срещал, някакво... Много е сложно, ама да видим това епизод, какво ще направим, дали ще дигаме купи. Аз много ми се иска поне един герой да си направя на 35 ранг, ще бъда щастлив някакво. Едгар, някакъв Едгар тук имаме... Кой си ти, бе? Те е опримо, аз чух. Чух го аз. Опа. Мина от другата страна. И като цяло... Не мисля, че ще успех много бързо да го дигна тази Шели, защото... Вие може да пишете долу в коментарите кой е най-добрият герой според вас. Според мен е Шелито, нали? Защото като си заради пауъра и те почне отблизо, няма какво да я спре, ти разбираш ли? Няма какво да я спре. Ама, както добавят новите герои, имам съмнение, че има какво да я спре. И... не е добре. Защото, например, там маймуна, човече... разцепваме, в смисъл... В игрите ме разцепва, ти разбираш. Или това кой беше, или... не знам, там... Как се казваш, аз не знам много имената, нали? Корделос, например. В тази Шели нещо ми се бърка. Нещо иска да умре. Посещам го как иска да умре. Тя сега показва само за пауър, ама направо... Тази Шели ми се тимна, човече. Искат да бият този фанк. Тази Шели бата ги разцепи, ти разбираш? Направо ги разцепи. Нема ми пипа Шелито, и сега остави Шелито да убия. Дето ме спаси толкова много пъти. Убих я на първо място. Първата игра добре. Но само така не върви. Ама не ни върви. Сега си имаше загубя, ама какво да се прави сега? Имаме още 3 победи, взимаме стардроп. И... имаме още 14 часа и 51 минути за новия сезон, в който паса ще има стардропове и ще добавят много яки скинчета. И ще добавят едни много странни скинчета. Нали, защото аз имам и Нулс Брау, където там има, смисъл, там нещата са напред, нали. И има някакви странни скинове, например, ще има някакъв скин на Спайк, дето е някакъв анимационен. И е някакво супер гадното. Не знам, поне на мен така ми изглежда. И на тая, как се казваш, Колет. И на Колет ще има някакви такива странни анимационни скинчета, нали? Нека продължава. Да видим какво ще стане.
Опа, Фанк Примо, оп. Добре, тая игра, може би и тя ще победим, защото няма такива вредители като она код, каква беше, забравих името, и маймуната Мико. Защото те са прекалено досадни, някакво... Да. Оп, тази Шели той опрено се тигнаха. Дали ще ме приемат мене, не съм много сигурен. Ама... Дай поне да се пробва. Чай, какво? Ма, защо? Нали се тимнаха? Защо се разделиха? What? Това няма никаква логика. Някакво тази Шели е бати предател. Някакво само запава си заради и си избега. Оп, го е опримото. Оп, нещо Фанк. Оп. То Фанк какво има ли? Има. Той си пълни хиперчардж. Напълних си пара аз. Той иска хиперчарджа, нещо много нагло ми става. Чай, аз поне, щом той си го пълни, значи аз си го пълна. Не може така. Какво е това нещо? Ама според мен тия герои... Не знам защо ги пуснаха. В смисъл... Много се дразна. В смисъл твърде добри са. Особено котката, човече. Някакво котката... Няма кой да я бие. Ти разбираш. Тя само скача, драска и тя е върху тебе. Тя като опитват да я бият, те бият тебе, защото тя е върху тебе, нали? А маймуната, като я максне човече, има гаджет, дето ти такова ударите, скача по-бързо, не знам си какво, не знам си що. Да, и то Едгар ме убия, нали, както може се видите, защото има 2-3 Едгара и... Не знам, той имаше някакви шерите, ама те си ги убили явно. И като цяло, нали, да, някакво... Според мен това е тъпотия, някакво добавят прекалено много герои. И така накрая ще станат 100-200 героя. И някой човек, ако започне играта от начало, няма как, например, да събере всички герои. Защото това ще е доста сложно, нали? Ще му отнеме много време. Много време. В смисъл... И те през това време сигурно ще добавят още герои. Това много... Ето е маймуната, човече. Сега ще почева. Той е бил тук ли, бе? Чай, че щеха ме убият. Майко, аз бях на косъм, гледай. Майко, аз бях на косъм. Леле, и маймуната е до мене. Пах ти толкова отделос, къде се крил храстите. Майко, аз въобще аз си говоря, си плямпам, въобще не гледам. Само се разхождам и дъра. За малко щеха ме убият на 10-то място. Какво е това? Ето Шели. Шели мом се тиме, нали? Оп, тая маймуна нещо... Не, как трябва. Тая маймуна е предател, така че бегам от тук. Бегам от тук. Оп, Шелите, дай. Ела. Ела се тиме, бе, мой човек си. Нали си, Шели ти? Оп, нещо ми лаги, не знам защо. Нещо ми лаги. Това не е на добре. Кво? 9 човека сме. Та ме почна, аз ще е после. Ти какво си мислиш? Зарадих си поне хиперчаржа, нещо ми бъгна, нещо... Бъгна ми, аз затова не ще да отрепам. Чай поне ми се заради това стар пауър. То дали не го пръста? Аз нямам пауър! Не бе човек, бе! Не бе човек, сега толкова ми скочи! Стига бе човече, бе! То ще да ми скочи! Има 2 маймуна! Мамка му! Не бе човек! Има 2 маймуна, едно Шели! И един Корделос и другия е къв. Къв е другия, бе? Още един Корделос! Мамка му!
Маймунджулъците, че ми скочат. Але то не се съм убил, Ебати шаша ми. Не се съм убил. Убиха ме. Не бе, човек, ти базикаш ли се? Аз ви казах. Много е тегло, някакво. Аз не смея да почна да ги убивам, защото иначе ще ми скочат всички. Ето, 45 000 купи. Кво? Какъв е той, бе? What? Той е някакъв фен на шени като мене, бе. Какъв е то? 33к. Някакъв мекани, няма как да стане. 43к. Погледнете за какво става. Някакво... Те са играли много повече от мене и имат много повече опит. Защото аз съм само нямам и 27 000 купи, аз съм 26 000 купи и нещо. Някакво, като цяло, изобщо не съм добър, някакво слаб съм, ама все пак. Опитвам да се... да стана добър. Поне... Защото, например, ето сега, нали, мога да го смажа. Ама, после мен ще ме смажат. Ето сега как се завря в рълчето, човече. Направо, да. Няма ти кам. Ево. Не отида на някъде, вижда някой друг герой, че аз го целя, нали. И ме напада мене. Защото, нали, някакво не знам. Или е така без причина, нали, един ме напада. И всички ме нападат, защото се възползват, нали, че... Не знам от какво се възползват, ама все пак тук дали ще има някой. Няма да има. Охо, как ми лазиш по нервичките, маймуна. Маляко ми дойдеш, как ще пала ръпнавате. Направо, ето ги, почнаха се. Ето, Примо ми дойде, сай Корделиус, бате. Нема ти кам, какво става. Нищо, лайното става. Ето, Корделиус, разбира се. Бягай от тука, бе. Айде да бягаш. Те са се спават някъде тук, на бас. Дали ще успе... да го убия. Разбира се, на 8-о място. Не бе, човек. Това не е сериозно, аз ти казвам. Това не е сериозно. Ти базика си с мене, бе, брат. Вписан ли, човек, бе? Защо е, брат? Максата е... Подявал. Не, бе, човек. Защо се мене убиват? Това е изключително малумно. 41 000 купи. 45 000 купи. Ама аз не мога да се замисля. Аз дето съм някакво 26 000 купи, имам 28 ранг. А те дето са по 40, 50, 60к нямат нито един поне на 30 ранг. Защото те някои по принцип би трябвало да имат и 35, защото нормално смисъл на тия купи да нямаш толкова, да имаш толкова ниски ранкове, то трябва да си е бати слабия смисъл. Те ги дират слаби ранкове и просто е така за купи дират да са много купи, ама това не те прави добър. В смисъл, вие мога да кажете сега и ранковете не правят добър, ама също те правят, защото колкото по-висок ранг, с толкова по-добри играш. И изведнъж се изправяш срещу едни от най-добрите в света. Даже може да се изправиш и той, дето е най-добър в света. В смисъл, дето той е колко беше? 105 000 купи, не знам си какво. Доня психик. Дето аз разбрах вчера 51 години, нали? И да, в смисъл. Мога да почва да пукаха всяка игра с него. Някакво... Аз сега, ако отида някакво в това... в тази топка с тима, и дето с тим, нали? Те веднага ще ме нападат. What the hell, bro? От какъв зор? Ме нападаш?
Погледни, само погледни. Когато е за мен никой. Добре отмъщават си, ама лека по лека, нали? Ето този Карл, нали? Ама все пак, отидох се тирах при тях и отидох там при другите и те ме нападнаха. Ето, свали ги. Не знам. Много е сложно. Аз сега, ако не се пробвам да дигна поне някой добър ранг, няма кога. Защото тегаво си. Тук някакви съобщения. Корделос, човече. Разбира се, Корделос. Това, да, би трябвало да е Корделос, иначе. Това скинче... Тук имаше... не. Та има фанк. Опа, то фанк нещо... Още един мале, това не е на добре. Това изобщо не е на добре. Толкова ме фана направо ще ме разкърти. Ето, на 3 удара съм. Гледай, чай да се хилна малко, бе. Буквално съм на 3 удара. Май сега ако стане на малко кръв. Дали няма го съсипам. Ако го съсипам, трябваше ли ако се тимнал с него, ще ме съсипа тя някакво. И като види, че някой, тя ме съсипва мене, ще дойдат още хора и няма, иначе ако ме почне само тя... Опа, Фанкчо! Та ще да не мисля, че не искахме пръст. Просто се прави на приятел. Ето, казах ли ти как ме обстреля? Нема да се направят. Никакви предатели преди бяха поне истински. Като се тиме стоя до тебе, с тебе до края. А сега... Малко кръв си направо те убият без да им мигне окото, нали? Вместо да ги убиете да спечелите играта двамата... Сега вие си го ще кажете, затова си игра на дула, мен на думи се падат някакви аутисти. Ти разбираш ли? Някакви аутистични животни. Дето въобще си нямат грам от играта. Просто отиват, така, нали? И почват да страдат някой така. Не знам, само на мене ми се падат. Мога да пишете на вас дали ми се падат някакви такива. Ето, почна. На първо място заслужах го. От колко време не бях печелил. Заслужавам го са. Аз мисля да взема стар дропа и да спирам. Както казах в началото, или поне не знам дали съм казал в началото, че ще ни трябват 150 милиона епизода да дигна Шели на 35 ранг, защото както виждате не ми върви много добре. Ето е маймуната на Хала. Майко, аз като се изнервя, не знам какво става, не знам дали ставам по-добре на Brawl Stars или... Защото Морти също ми е на 25 ранг. И реших да си, защото това ми взе купите, нали. Взеха ми купите от тия по-високите рангове. И аз си викам, дай да си го върна. Сол, губех. И аз си викам, нещо не ми върви на сол, дай надолу. И надолу така, някакви аутисти ми се падат, ама гледам, че надолу е по-добре, нали? И като се изнервих и почнах да ги трепа, просто който ми се пада, аз му кера играта, ти разбираш. Отивам до някой шинг и направо разтрепвам. Аз съседито не знам, защото сега тук на тия високи ранкове убияли някой всички срещу мене, човече. Мен затова ме страда да нападам някой, защото гледай.
Са отида там, са тия тази силно си пусне гаджета. Там има още хора, нали? Его, почна. Мале. Аз майче, поне аз така смятам, че тия по-добрите играчи, в смисъл тия деца топ в света, дето такова, много дигат лесно купи, защото са много известни, нали? И всички се тиват, нали? И не смеят да ги пипнат, защото нали после тиват с тях. И не искат те да умират. А при мен аз никой не ме знае. Добре бе, айде поне 5 човека да станем. 4, айде 4, моля ви се. Ето. Оф. Как да стане? Стил и факт на мене. Просто не знам как да се получи някакво. Та пати... И то ме такова в дупка ме приклещиха. Това ми беше единствена шанс, защото и да ги бях нападнал, пак нямаше да направя нищо, че те с двама е един смисъл. Некво... да. Айде приклещиха ме. А, не съм, добре, тая е страх. Майко тъпата маймуна. Как ме нерви тази маймуна? Ти нещо много смела, бе. Много смела, бе. Майко, те запукам. Като те запукам, Майко. Много смела, много нещо. Гледай. Опа, лъвче. Кажи ми сега, нали, това ако беше някой друг, нямаше го приеме този примо. Аз приемам всички, нали, като ме сетиват. И накрая той, като остана на малко живот, ще ме пребе. Дали сега го пръса с пауър, не знам. Кой е по-дразен, Сел Примо или е това Корделиус? Да го пръсна ли това Корделиус? Имам чувство, че трябва да го пръсна. Защото много дразни, защото той да не обича ли тук? Той ме го обича, ако ми дойде направо... Да, го пръскам. Няма какво, човече. Това е много дразниш герой, аз го имам по принцип. Не съм... Не, апгрейтвал съм там на 7 лева или нещо такова беше. Нещо такова беше. А сега не ми се отваря шанс да го убия. Защото аз съм с този гаджет. Аха, той си използва гаджета да спре ударите, разбира се. Сега трябва да измисля на някаква схема тук. 6 човека. Искате ли да станат 5? Защото аз много искам. Добре, той ме остави в вселената. Оп! 5 човека, 4 човека. Добре. Стабилно. Оп! Не бе, човек! Добре бе, човек, спечелихме играта. Нищо, че се държахме като аутисти, нали? Дай още една игра да печеля. И да отваряме стардропчета, което със сигурност няма ми се пада нищо, защото с моя късмет ще отворя стардроп, ще ми се падне Rare Legendary и ще ми се падне скин на Шелибата и с моя късмет. Представите си какъв късмет имам, смисъл, един месец някакво. Кръщ, аз имам и малко герой, смисъл. Аз си знах, че така ще направи. Ама знам, че тук има стена и аз се спаса, смисъл. Тя е малуна, ама да. Аз поне си взех 2, тя да си стои с това едно. Значи аз не мога да я пръсна. Охо, ела.
Ела. Айде, пътуваш. Мале, само ми влез. Бягаш от тука, че... Къж бе, лайно. Мале, са... Оп. Какво правим? Пуснах си хиперчарча. Оп, заредих си пауър. Оцелих го още веднъж. Айде, пътувайте, бе, сала. Бах ти, тука, че ми влиза фанк на Шели. За къв се е помислил, бе? Фанк на Шели. Нали ще го разкърта, бе? То нещо много си е повервал. Оп, там бе. Маля, ако ми дойде как ще е пъст. Маля, как се изнервих, човече. Как ми влиза така смело. Дай да се опитаме. Не, ще избега. Добре, поне избега от мен, али. Некво. Добре, бе, 4 човека да взимам стар допа хора. Да видим какво ще стане. Защото... Опа. Там Мико, там Фанк. То пусне вселената. Фанк нещо много почва ми... Добре, защо не ходиш при маймуната? Кажи ми, защо не ходиш сега при маймуната? Като буквално мина пред тебе и ти я видя. Тя му е по-лесна за убиване. Защото аз, например, сега пускам гаджета го... Айде 4 човека. Пускам гаджета го хъртя, бате. Пали го. Той го... Аз пак го изкъртих. Аз направо го съсипах, бате. Тия кордена ще не могат да ме убият. И на второ място, майко. Какво ключване беше. Бати късмет. И да видим хора. Ето го и стар дропа. Да видим. Реар, разбира се. Това първото, ако не е реар, няма какво да е. Реар, второто, ако не е реар, няма какво да е. Смисъл. И третото, ако не е реар, няма какво да е. И реар, какво ще ни се падне? И да не казвам, нали, защото Да. Но все пак, дигнахме малко купи. Така че... Да. Това ще бъде днес от мене. Лайкнете това видео и се абонирайте за мен. За да може като стигнем 50 абоната да правя лайфове. И като цяло, да. Чао!